Въпреки рекордния брой на регистрираните случаи с коронавирус в Смолянска област, на лечение в болничните заведения се намират 144 пациенти, сочи справката на РЗИ. 14-дневната заболяемост в община Смолян вече е 3193,7 на 100 000 души население. Виновен е вариантът Омикрон. Много болни, повсеместно болни, малки деца, възрастни хора, всички възрастови групи са поразени, всички просто. И картината, клиничната картина е много различна. Може да е само хрема, може да е само температура или само главоболие, а може и всички симптоми да ги има. В Смолянска област вече действат засилените противоепидемични мерки. Всички обекти работят с 50% от капацитета си. Но все още не са ограничени плановите операции в болниците и те имат свободни легла за COVID пациенти. Към момента няма силно изразено напрежение в лечебните заведения. Да, увеличава се натиска, но те към момента се справят. Очакваме в момента, в който стане трудно осигуряването на леглата, които са определени за лечение на пациенти с COVID, поради липса на персонал. Тогава, когато те заявят нужда, ще бъде преустановен и приема в плановия прием. Доктор Кубатева отново подчерта голямото значение на вакцинацията срещу COVID. Наистина, там където имаме вакцинирани хора, много леко се преминава през заболяването и вероятно това също води до по-лекото състояние в момента на болничните лечебни заведения. Няма такъв масов прием, какъвто беше при Делта варианта и другите преди това. В Смолянска област хората с завършен вакцинационен цикъл са 20 493, а над 7 000 вече с бустерна доза.